Ето го Тродос. Малко е негостоприемен днеска. Не ви замръзнам устата. Времето не е кой знае какво, но се вижда достатъчно надолу. В далечина се виждат и планини, които са без сняг. Значи снега тук само се във втория, в района на Олимпус. Към който върх в момента отивам и към върха Олимпус, за да не отива да карам много коли, много деца. Знаете, екипът си не използват времето да докарат децата. Снега не е често срещано явление тук. Снежна картина на Тролус, красив и в бялата си премяна. А може да се вижда само януари месец.